защото мисля, че той е човек, който може да стане професионалист. От тези, които в момента са на едно добро ниво. Все пак Макси стана сребърен медалист на европейското за под 16 преди една година. Сега на шутаута е пети. Шутаута, колкото и да е с късмет, трябва да покажеш здрави нерви за 10 минути и така да бъдеш на ниво. Можеше, да се вика, срещу по-лек съперник, можеше да стигне и до полуфинал. Така че Макси може да стане професионалист. Естествено, на второ място слагам, пак без да ми се сърди никой, Велян Димитров като потенциал. Той пък дава най-много усилия от себе си да стане професионалист. Почаса непрекъснато по всички кютурове и така нататък. Има собствена маса, тренира и така нататък. Така че това е вторият човек, който според мен има добър потенциал да стане професионалист. Останалите нямат, просто защото и Виктор Илиев, и Брандо са в съвсем друга приоритет на сока насочили. Виктор, може би в момента играе най-добрия снукър, обаче негов приоритет не е да става професионалист и затова и няма да го постигне. В крайна сметка, негов приоритет е да играе снукър на много добро ниво, да бъде шампион в България, евентуално, и да се подобрява представянето в Ironman. Това е на него приоритета в момента. Така че няма как да изискваме от Вико да бъде и шампион в Ironman и да стане професионалист. Плюс това не мисля, че на Виктор ще му донесе това удоволствие да стане професионалист толкова колкото на Велян или на Макси.